моста, Пенка, видях нещо. Погледнете какво готино нещо. Погледнете какво е. Това усещането да си на столата пиче. И на Анди вече, на Лед Прей, Анди вече. Кава, Лед. Ти обичаш и пиче? Да. Какви? Кой искаш да поздравиш? Ами... Парти маняците. Парти маняците, здравейте! Морските легенди. Морските легенди, така. Ще се поздравяйте и да продължаваш да играеш, да играеш, да играеш. Аз на кой съм? Аз съм Даун Зело. Супер мега да удовезе там си миш. Ей, много скоро. Ей, покажа нагоре.